Търсите ли работа като болногледач в Германия? Атена вече може да ви предложи и отлични позиции в старчески домове. Високото заплащане от 16 до 19 евро на час далеч не е единственото предимство на тази позиция. Освен това имате безплатно настаняване в близост до работното си място и безплатна храна в дома за възрастни хора. Атена ще покрие и пътните ви разходи в размер до 200 евро. В момента имаме оферти в красивата Бавария и още позиции са на хоризонта на различни места. Работата в Германия предлага един от най-добрите социални пакети в Европа. С немски трудов договор получавате по-висока заплата, стабилни условия на труд, пълно здравно осигуряване и щедри социални облаги. Това включва високи пенсионни вноски, значителна финансова подкрепа за родители и в случай на безработица до 12 месеца обезщетения. Германия също така предлага строга защита на труда, която гарантира сигурност на работното място и справедливи условия, което ви дава спокойствие и ви позволява да се съсредоточите върху това, което е наистина важно. Искате ли да научите повече или да кандидатствате за тази позиция? Свържете се с нас и започнете по-добра кариера с Атена днес.